Стила си оризче, в него има авокадо. Добавяме и сьомга, която е осолена 24 часа в хладилник. Месото е страхотно вкусно. Така. После добавяме един таен сос. Красота. После ще добавим Филаделфия. Също красота. После съвсем мъничко сусам. И понеже няма листо от водорасли, за да го загърнем, ще си го направим така. Загръщането. Така. Красота. И става едно селско суши с абсолютно същите вкусови качества. Малко неогледно, но за сметка на това с вълшебен вкус.